Евродепутатът от ГЕРБ Мария Габриел е най-вероятната кандидатура за еврокомисар, която се очаква утре да бъде предложена от правителството. По информация в пресата, тя ще получи ресора дигитализация. Удачен избор ли е Габриел и нейният ресор, дипломата Валентин Радомирски в студиото. Добре дошли, господин Радомирски, радвам се да ви видя. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Спомням си как разговаряхме, когато ненадейно останахме без еврокомисар и толкова съжаляхме, че спуснахме бюджета като ресор. Сега явно изобщо не ни споменават за него, дори вървим към дигитализацията. Коментирайте вероятната утрешна номинация на госпожа Габриел и този ресор. Първо, мисля, 100% сигурен, тъй като днес, доколкото чух малко преди да дойда в студиото, госпожа Габриел е заявила, че с нея не е разговаряно по този въпрос, което ме очуди. А, смятате, че ще имаме изненада? Добре, възможно. Напоследък зачестиха изненадите, така че може би това и утре да имаме изненада, но във всички случаи българският еврокомисар ще има много важно значение, независимо от сектора, който е. Сектор, очевидно важен, вече не може да имаме. За съжаление, много лесно предадохме един от най-важните сектори, които водехме с еврокомисара Кристалина Георгиева, не без нейна помощ също и без помощта на правителството. Но предстои ни председателство. Предстоят ни 3 години, няколко години, които всъщност ще бъдат определящи и за бъдещето на Европейския съюз. И нашия еврокомисар може да играе значителна роля в защита на нашите национални интереси в това смутно време, включително и за Европейския съюз, когато се решава бъдещето му за, може би, следващите поне 10 години. На какви принципи ще бъде основано тук нататък, колко скорости ще има. На крайна сметка хората ще кажат, хубаво, еврокомисара, ние имаме обаче имаме и премиер, имаме и президент, така че и те няма да бъдат много безучастни в взимането на тези решения. Така че от тази гледна точка, има ли такова голямо значение, какъв ще е ресора, който ще получим? Вижте, в Европейския съюз всяко нещо има значение и всеки един ресор има своето значение. Ако ние се умееме в този ресор дори, в който между другото ние имаме добри специалисти, да получиме повече възможности, той е един перспективен ресор по принцип дигитализацията като бъдеще за тези поне хора и компании в България, които развиват това успешно в момента. Така че можем да се радваме дори и на това. При цялото ни състояние, мисля, че това не би било най-лошото. Да го кажем така в днешния празник. И тактичен сте, да, празник. Празник в Русия, поне така беше отбелязан днес, с деня на победата. И празник на Европа, разбира се. Точно така. Дайте да минем обаче на парада, защото искам да покажем някои от интересните кадри и да коментирате това, което видяхме там като техника. Знаете, че всички стоят и гледат всяка година парада, за да видят какво военно чудо е изкарала Русия. Тази година какво успяхме да видим от най-интересните, освен арктическата техника? Имаше ли нещо друго, което вас лично ви впечатли? Ами, независимо от това, че освен дипломат бях и военен разузнавач, но вече отдавна не съм, така че едва ли мога да кажа като професионалистите точно тактико-технически данни на отделните видове оръжия. За разлика от миналата година, когато имаше съвсем нов вид танк, тази година мисля, че не се показа нищо ново. Всички системи поне бяха известни преди това. Впечатления направиха космическите войски с отделните видове ракети, започвайки от Искандер, преминавайки през ПВО-то Тор и така нататък. Неща, които са панцир, наистина на границата, панцир, да. Панцир. Които са на границата на новото поколение въоръжения. Така, това е от нещата, които видяхме чисто в военен план. Какво друго обаче ви направи впечатление днес? Искам да ви кажа, че не толкова парада. Парада винаги ме е впечатлявал, откакто се провежда. Вие знаете, че този военен парад се провежда от 1965 година. Той не се е провеждал след парада на победата, когато хвърлят в краката на Сталин хитлеровските знамена, пленените хитлеровски знамена. До 1965 година не се провежда, тъй като Сталин и Хрущов не искат военачалниците, които са придобили голяма слава по време на войната, да изпъкват още повече. Възобновен е през 1965 година и от тогава до сега, общо взето през целия мой съзнателен живот, аз му се радвам, но по-значително беше според мен безсмъртния полк. Това е новото явление.
Защото това е един порив на душа на съвременното поколение. И за мен тези стотици хиляди хора, които излязоха не само в Русия, е важното, тъй като... Със снимки на свои загинали... На свои загинали роднини, всичките от тях, включително имаше деца, които носиха на своите прадядовци, на дядовците си. Това го видяхме миналата година обаче. Не, то вече се провежда от 1000... Значи първото е по 12-та година, да. В том започва, а от 2 години вече е масово, включително в много държави от света. Но въпросът е, че това е един порив на душата на съвременното поколение. А това за мен лично е много важно. За мен 8 май и 9 май двата дни са изключително важни, тъй като това е и двата празника, днешните празника, и Деня на Европа и Деня на Победата, за мен са едно и също. Това е победа на мира. Нещо много важно. Победа на живота над злото. По това време. Знаете, че има различни трактовки и победата на мира не бива да бъде демонстрирана според някой с военна техника и с подобни. Значи мир не се пази само с думи. Да, да, факт. Така че... Но тъй като има различни трактовки, така че е редно да ги споменем. Не всички гледат с добро око на демонстрираната от страна на Русия и военна техника и тропането с оръжие. Мисля, че паради се провеждат във всички големи държави по различни поводи, на национални празници или по друг повод. А това е огромен празник за руснаците, които изнасят основната тежест от войната. Така че ние не можем да ги обвиняваме, че те са избрали точно на този ден да имат парад. А що се отнася до днешния ден, аз пак се връщам на него, защото днешния ден е избран от Шуман, външния министър на Франция, да обяви една година преди създаването на Обединението за въглища и стомана, което полага началото на сегашния Европейски съюз, когато той започва за пръв път, казва, че Европа се нуждае от мир. Това е най-важното, което не трябва да забравяме и сега. Аз съм първото поколение български мъже, което не е воювало. И това е голямо щастие. За България, за моето поколение и за следващите поколения. Някак си напоследък започнахме да забравяме този основен принцип на Европейския съюз, на всички, които са се борили по това време и знаели и са знаели какво е войната. Нашето поколение, поне аз си спомням, беше до някъде възпитано както в страха от войната, така и в това да знае, че трябва да се бори за мира. И затова днешния празник е много важен, защото той носи този порив на душата, както го нареках, към подвига на тези хора, които са загинали за нашия мир. Така че почет към всички, от всички страни, които са успели с цената на своя живот, с цената на своите рани, разрушение и кръв, да спрат това зло, което иначе нямаше да ни даде днешна Европа. Така е. На днешния ден обаче избраха за среща Рекс Тилърсън и Лавров. Защо се срещат те в Съединените щати и какво ще иска според вас Лавров от Тилърсън? Знаем за предложението за зони в Сирия. Нека само да кажа как точно се наричаха те. Зони за отслабване на насилието. Да. Зони за отслабване на насилието. За какво всъщност става въпрос? Обяснете, господин Радомирски. Трудно е, защото тези разговори почти нищо не се казва. Те очевидно са предшествани на по-ниски нива от предварителни разговори и сондажи. За мен те са свързани с посещението през април на Тилърсън в Москва, когато до последния момент не се знаеше дали той ще бъде прият от Путин или не. Там имаше 3 часа разговори на Лавров и Тилърсън. След това пресконференция и след това 2 часа Путин прие Тилърсън. Тогава почти нищо не се разбра за какво са говорили, освен общите. Да, говорили са за Сирия, но какво за Сирия? Какво за другите проблеми, които съществуват в двустранните отношения? Тогава не се знаеше кое е рационалното зерно, което накара Путин да приеме Тилърсън. Постепенно се очертаха някои неща. Да речем, за мен лично беше много знаменателно и знаково това, че по времето на предишната седмица, по време на срещата на Меркел с Путин, Тръмп се обади на Путин. И доколкото се разбра, тогава са били съгласувани някои подробности, които очевидно Тилърсън е предложил на онази среща през април и после са били доработвани на по-долните нива като детайли.
Веднага след това бяха обявени тези, беше обявено, че се подписва меморандума. Вярно е, че Съединените американски щати не участват в този меморандум, но аз съм убеден, че без знанието на Съединените американски щати, този меморандум нямаше да бъде официално обявен от трите държави, Иран, Турция и Русия, за тези зони. За мен тези зони могат да бъдат разглеждани по два начина. Единият е тактически, единият е стратегически. Тактически те ще успокоят ситуацията в Сирия. Защото нещата бяха достигнали до точката на огромно напрежение. Примерно, Йорданската гвардия беше стигнала на 70 км и спряла от сирийско-йорданската граница. И Йордания отправи доста сериозен ултиматум да не се придвижат по-натам. Американците изпратиха свои войски на сирийско-турската граница, за да предотвратят конфликт между кюрдите и турците. За същото се говори се, че на някои места кюрдите са пуснали руски отделни подразделения, за да не може турската армия да настъпва в други участъци, които са в зоната на отговорност на руската армия. Така че напрежението беше голямо и сега зоните, които са образувани, ще допринесат за неговата... Кой ще участва обаче и кой ще отговаря това за е проблем, сигурността който, в тези зони? Проблем, който в момента се уточнява още. Това е висящ въпрос. Какво и беше да казано, че ще има блокпостове, но кой и как ще бъде отговорен за тях, все още подлежи на уточняване. Затова и срока, доколкото разбирам, за създаването на тези зони е чак след около месец и нещо, през юни. За мен обаче тези зони, както са добри тактически, са много опасни стратегически. Защо? Защото за такива зони се говори от няколко години. Но те по редица причини не бяха създавани. И те не бяха създавани, защото за мен това е началото на разчленяването на Сирия. Създаването на такива зони, които постепенно ще преминават в зоната на отговорност на едната, другата или третата страна, а в Сирия са намесени както всички глобални играчи, така и много от регионалните играчи, Сирия може да бъде разчленена. И за мен големия въпрос е докъде ще се стигне в това разчленяване. Дали стратегически важно е за мен като българин да знаем дали границите на Сирия, макар и формално, ще бъдат запазени както бяха в довоенния период, или Сирия официално ще бъде разчленена след това. И ще има нови игра. При това такива планове има отдавна. Аз нееднократно съм казвал за плана, който между другото Кондолиза Райс и Гейтс и миналата година предложиха на Обама, но той не го предприе. Доколкото разбирам от американските средства за масова информация, няколко дни преди атаката на американците срещу сирийската база, Кондолиза Райс е имала дълъг разговор с Тръмп и очевидно е споделила този план за така наречения голям близък изток, където се предвижда да бъдат поне от официалните до сега източници, които съм чел, първи от тях е 2006 година, голям близък изток, създаването на две нови държави, Кюрдистан и Балучистан. Кюрдистан е ясно къде е част от Ирак и от Сирия. Четири държави. А другия? А другия Балучистан е долу в Пакистан. Пакистан. Да, Пакистан, Индия, тоест от двете страни на Ормузкия проход, Ормузкия пролив се създават две нови държави, взимат се от някои от сега съществуващите държави територии, за да бъдат образувани. Което е изключително тежък и тези държави могат да поискат компенсация другаде. А една от засегнатите такива държави, най-много кюрди, живеят в Турция. Това е всеизвестно. От близо 60 милиона, доколкото знам, признати кюрди, които живеят в четири държави, Ирак, Сирия, Иран и Турция. Това е само един от сценариите. До момента виждаме, че нито един от американските президенти не се е спрял на него. Какво ви кара да мислите обаче, че Тръмп клони към обмислене на този вариант? Самия факт, че е провел разговор с Кондолиза Райс, това, че той все пак обсъжда възможността за тези зони, които според вас водят до някакво разделение на Сирия. А само казвам една хипотеза. Никой не може възможно да каже. Възможно е тази. Да. Тръмп се оказа много непредсказуем за тези 100 дни, които току-що преминаха. И така, че сега да правиме предсказания. Общо взето той се отказа от многото обещанията си от предизборната кампания. Виждаме сега, че прави доста неща точно
точно обратното. Примерно, по време на предизборната кампания, като основен противник на щатите се очертаваше Китай. Не само в военно, но преди всичко в икономическо отношение. След срещата в Мар-а-Лаго в Флорида, напротив, сега се вижда изключително затопляне между Китай и Съединените американски щати за последния месец. Така че, ако погледнем дори действията на Китай по това, че се въздържа за пръв път за резолюцията в Съвета за сигурност по време на американската атака, погледнем всичките планове, които китайците имат за копринения пояс, те в голяма степен съответстват до някъде и на някои американски планове. Така че ще видим каква конфигурация се образува. Аз не считам, че това, което казах като хипотеза, ще стане точно, но е един от възможните варианти и предпоставки за него чрез тези зони се създадоха. Къде виждате ли Турция в тези зони като страна, която да осигурява сигурността? Ли смятате, че ако има подобни зони, тя няма да бъде допусната в тях? Много труден въпрос. Турция би искала. Естествено. И затова е толкова активна турската външна политика. Миналата седмица беше в Москва, отива при Тръмп, сега Ердоган, отива и в Китай. Т.е. той ще се види с тримата основни. През това време на другите нива се правят разговори през цялото време с Саудитска Арабия. Напоследък много се затоплиха и зачестиха разговорите с Израел. Там има общи интереси също. Така че Турция би искала да участва, но ще я допуснат ли големите, е голям въпрос. Голям въпрос, за който отговор може би ще намерим до месец, когато трябва да започнат да действат тези зони. Много ви благодаря. Отново интересен поглед, Валентин Радомирски, на гости в студиото. С вас ще се видим отново утре вечер, точно в 19:30. Останете за Спорт в обектива.